Защо повече от 20 000 бесарабски българи, които живеят у нас, настояват за изграждането на интеграционен център, който да помага на новопреселилите се бесараби за получаване на българско гражданство, намиране на работа и научаване на български език? За това ще говорим сега с председателя на фондация Бесарабски българи Светлана Филипова и с Петър Велков, който е психолог, бесарабски българин от Молдова, който от години вече живее в страната ни. Разговорът ни е в първия ден след първият събор на бесарабски българи, който се проведе на Връхденя на независимостта. Добро утро и добре дошли при нас. Случайно ли беше избрана тази дата, госпожо Стоянова? Защо точно на нея се спряхте? Защото в район Младост има 2000 бесарабски българи, които живеят там. Има буливард на Александър Малинов. Аз живея моя блок точно на булеварда, а Александър Малинов е провъзгласил Деня на независимостта на 22 септември и е бесарабски българин. Това е, звучи като достатъчно основание. Добре, как мина? Видяхме по днешните вестници, имало е песни, танци. Освен това, какво друго се случи вчерашния ден? Аз искам да благодаря на всички артисти и всички участници на събора, които го направиха благотворително за този ден. Се случи това, че ние обявихме на обществото, че ние сме вече тук от 20 години се завръщаме в България. И крайно време да се направи някакъв интеграционен център, който до сега не е направил. Хората безразборно пристигат и не знаят как да се адаптират. Освен изучаване на български език, който ние искаме да направим тези курсове безплатно, заедно с кмета на район Младост, господин Дюлгеров и министъра Божидар Димитров, ние искаме вече да работим с местни структури по селата, където са обезлюдени райони, и да населяваме от този център, да изпращаме бесарабски семейства за тези села. Господин Вълков, да разбирам всъщност, че бесарабските българи имат интерес към селата, към това, което може да се прави там. Да. Повечето бесарабски българи в Молдова живеят наистина в компактно населени места, които са села в южна част на Молдова, в Бесарабия, и в днешна Украина. Повечето от тях са земеделци и ако отидете в Молдова или в Украина, най-добрите земеделци, които реализират своята стока на пазарите, наистина ще се окажат българи, защото те са специализирали в това и са наистина добри в това. Това звучи като наистина едно много добро предложение, защото тук в България има проблем с обезлюдяването на селата. Ето пък, че си идват българи, които искат да живеят точно там. Да. Добре, за да обясним на нашите зрители защо е нужен един такъв интеграционен център, може би е редно да обясним какво се случва с пристигащите от Бесарабия българи. Кой ви поема тук на българска почва? Какво се случва след като кацнете? Случва се това, че политически ние сме приети в България. На нас не се дава българско гражданство. Дълги години се чакаше прекалено дълго за получаване на български паспорт. Сега вече този проблем е отпаднал. Частично да се получава само за една година български паспорт, но интеграцията на бесарабските българи не се свежда единствено само до получаване на документи за пребиваване в България. Много българи, включително от моя кръг, те са дошли в България да следват, получили са български паспорт, но не успявайки да се реализират тук в България поради различни икономически фактори, те се връщат в своята си родина. И родина, казвам, малка родина, където са родени, или заминават някъде в друга страна да търсят реализация. Наистина е трудно човек първото време да разчита само на българския си паспорт. Ние идваме от по-бедна страна, отколкото България. Това е факт. Молдова е най-бедната страна в Европейския съюз. Не идвате с огромни финансови запаси, предполагам. Не идваме с финансови запаси. Семействата ни в Молдова са по-големи, отколкото в България. Хората имат повече от средно по 3-4 деца. И родители съответно не могат да издържат, трудно издържат един студент в България, да не говорим ако имат 2 или 3 студенти в семейството. Затова тези от тях, които успяват да се намерят работа, те трябва да учат и да работят едновременно, още по времето на следването си. След завършване на университета те не са толкова конкурентно способни, както местните българи от България. Има ли нужда от някаква програма, която да се специализира в това да търси работа, да насочва по-директно бесарабските българи към дадени области?
Ние считаме, че определено една такава програма би фасилитирала този процес, би помогнала на безработните българи да се реализират, ако има поне един такъв център за безработни българи. Интеграционен център, където те могат да дойдат да ползват безплатно юридически консултации, да ползват безплатно услуги на психолог във връзка с тяхната адаптация. Защото адаптацията е свързана с промяната поне частично на тяхната идентичност. Те трябва да се откажат от своята идентичност на безработни българи и да приемат идентичността на само българи. И често те се сблъсват също така с неприемане от местното население, които лично мен често са ме назовавали молдовец, руснак и какво ли не, при условие, че аз съм си българин и от двете ми страни, родителите ми, прародителите ми, прадеда, всички са българи. Насочва ли ви някой, госпожо Филипова, когато пристигнат в България безарабски българи, къде да потърсят жилище? Има ли някаква програма, свързана пък с това нещо? Защото хората, не само студенти идват в България, идват си цели семейства, които имат нужда от покрив над главата си, от някаква елементарна сигурност. Аз самата 1998 година влезнах в бежански лагер и затова и регистрирах тази фондация точно заради това, защото аз съм дошла вече като готов специалист. Не съм учила тук. Аз се изучих там и там работех. И кога пристигнах на 36 години, естествено, че на мен нито език знам, нито знам къде да си взема жилище и така нататък. И затова ми се наложило да влезна в бежански лагери. Мен ме приеха, защото в Молдова имаше гражданска война. Но аз благодаря на този бежански лагер. 8 месеца аз бях там, който поема найма, който дава храна и дава минимална такава като помощ. Тя беше 30 лева, но все пак безплатна карта за транспорт. И за тя аз се адаптирах буквално за 6 месеца бързо, защото има голямо желание. Намерих си работа. И тъй като аз съм подала вече документи за българско гражданство, па нямам право като беженец да получа гражданство, се наложило да излезна от центъра, да получа паспорта. Но аз исках паспорта тогава, 1998 година, никой не казваше за Европейски съюз, аз просто исках да го притежавам. С какви надежди идват в България безарабските българи? Какво смятат, че в живота им ще бъде по-добър тук, отколкото в Бесарабия? То не е въпросът, че ние искаме да е по-добро. Просто човека, когато нещо губи, той го осъзнава. И явно любовта към България, която на нас ни се е предала през нашите родители, които страдаха за България с толкова много години, явно на нас в кръвта вече нас ни устраива само защото ние сме в България. Че най-накрая можем да кажем, че сме българи. Петър е много млад, но аз съм живела в комунистическо време, когато нямаше дума българин. Просто нас там толерираха малко. Аз да ни казвам какво е било по гражданска война. Казвайте. Как разстреляха семейство в село Москове, Народен фронт. Ние такива неща сме преживяли, че просто не искам трагични неща да ги разказвам. Най-накрая аз мога да кажа, че аз съм българка с български паспорт и живея в България. А че икономическа криза, че нещо не е уредено, че не достига храна, не можем да си позволим много неща, това няма никакво значение. Колко са по ваше знание българите в Бесарабия в момента? Тук зависи вече дали гледаме на официалната статистика или на за неофициалната статистика. По официалната статистика в Молдова безарабските българи наброят над 100 000, и в Украина около 300 000. По неофициални данни имаме, че така в Бесарабия живеят около 1 милион безарабски българи. Ако броим хората от смесени бракове между българи и гагаузи, между българи и руснаци, между българи и молдовци.